Se vidim Nicol Zelikman od Izrael. Изигра своята композиция Зелихман. Свикнали сме да я виждаме без грешка. Обикновено вчера допусна такава, но сега сбухалката е започна добре. Ето я и оценката на Боряна. И слава 21,200. Допълнително наказание го няма. Мисля, че сега ще ни трябва да ни го дадат, може би като ранкинг, как върви. Седмо място, може би няма да успее да се задържи. Но въпреки всичко, случват се и такива неща. А Зелихман е една изключително атрактивна гимнастичка. Тя компенсира малко, може би, липсата на феновете, които ни следват. Да, липсата на възможности да изпълняват супер амплитуда някои упражнения с тяло. Затова тя компенсира с изключително трудни неща с уре. Виждате тук едно спасяване, буквално на косъм беше. Не само дълга бухалка. На косъм, тя с риск да падне. Хвана бухалката. Да, аз съм сигурна, че тази ротация не беше предвидена, но тя успя да я хване. Така е, когато се бори... Те на Зелихман. Седмо място в квалификацията за този уред. Интересно ще